Много време не съм идвала, аз още взето, може би месец и половина. И тук много се е променило. Тотална разруха. Да. Христо ми обясняваше как тук ще се повдигне с бетон, за да стане веранда. Ето това е частта, която се надгради. И общо взето аз чакам с нетърпение сега да отида до смокинята, за да видя дали е останало нещо, защото вече е горе-долу средата на септември. Днес ще чистим, доколкото разбрах, покрива. И след това, за да не падат боклуците, които са на покрива пръха, когато правим таваните. И след това може да почистим малко мазето. Ето вижте ниските вратички. Тук инструментите. Айде да се преобличаме и да се хващаме за работа. Да. Може да покажеш другата трава. Добре, ги снимем. Слушам, Тук явно някой от майсторите без да иска изстъпил и е пропаднал, но то така ли, че това е за смяна цялото. Да. Ето, вижте, покрива много хубаво мирише на дървесина. Сега ще покатерим горе по покрива. Вау! What the fuck? Христо е взел най-евтините керамиди младост. Да видим. Общото, не знам дали това е добро решение. Това са мисиите, които изпрахме и сега, за съжаление, разбрахме, че местното читалище не работи. Това са чантите, само че те са проядени от молци. Ето сукманите. Изпрахме ги, продължават да миришат на мухъл. Много хубава вълна. След тук даже някой се личи как все още те са били, не са били използвани, явно само са били шити. Или там е взимана кройка и не са довършени. Но ще се опитаме да ги дадем на местното читалище, не работи, но малко по... Ще видим в най-близкия голям град дали някой ще има интерес. Ето тук покрива вече го няма. Старите керамиди, които един приятел взе, за да си ги използва за кокошарника. Ето тук. От тук се влиза в мазето. Това мазе трябва да го изчистим. Христо иска поне да го изчистим. Тук има дрехи, много паяжени. Преди да дойде багера. Тук има навътре такива бурканчета. Това мазенце, като се пооправи и се сложите ни равчета, ще стане много добре. Не знам пода какъв е точно. Дали има ли нещо, не мога да разбера. Мисля, че има нещо насипано. Ето, гредореда. Още едно гнезденце. Да, тук ще си направим нещо. И сега отиваме към... Вижте как е паднала тук в лятната кухня, която беше много като цяло доста добре замислена, обаче беше паднала част от тряхата върху нея и всичко беше изгнило. Тъй, че това ще се бутне сега. И отиваме... Ето, тези черги, да не се притеснявате, ще ги спасим. По ваше желание ще видим какво ще ги правим, но... много са проядени. И ще видим, ще измислим какво да ги правим и на кой да ги дадем. Навсякъде. Това е задната част на двора. Ще ви покажа и кладеница, но общо взето така изглежда имота. Както виждате, има супер много капини, с които трябва да се справим по някакъв начин. С багера, защото с изкореняване и с тримване за сега май това няма да доведе до много добър резултат. И ето вижте как изглежда от тук къщата и гаража. И смокинята! Има много смокини! Ралица трябва да внимава къде се стъпва. Има много зрели смокини, да не са червясали. Добре, това ще бъде всъщност наградата за свършената работа. Имаме покрив. Тук все още е отворено. Ще го затворим. Но иначе на другите посоки, дори отвънка, както видяхте от снимките, има и керамиди. Слава Богу, почти без дъжд се разминахме.
Сега остава да изчистим. Тук, както виждате, има останали много буклуци, в онази част особено, които трябва да бъдат изчистени, защото като почна да махам таваните съществуващите, да остане само гредореда, всичко това ще изпада вътре върху мен в къщата. И трябва да се захващаме с работа. Даде стойката и вода и лопата и той се качва. Аз се качих от тук, обаче между другото не знам как ще слезна, защото стълбата е доста надолу. Сега ще ви покажа. Така, ето. Ето къде е стълбата. Тя се вижда. И сега инструкцията е да ходя по гредите. Аз между другото вече доста се удрах, защото е там примерно е пропаднало и трябва така да изчистим. Той има доста буклуци. Не знам колко ще справим. Днес имаме чували. Трябва да ги свалим тези неща. И това е, ето гледката. От тук се вижда оборчето. Сега те по-едицей. Не знам. Къде да държам сега? Къде е чувала? Това ли е чувала? Да. Не събираме ги на купчинки, това е добре. Да ти държа ли? Не, да се оправя. Да няма да стигнем това ли ще слушаме? Не намерих да ги майка това. Вкъщи имаш още много големи, но те няма да стигнат. Колко стигна? Другото да взема. Трябва да минем да скупим много. Аз не знам къде сме извали метлата, бе. Ще намерим метлата, сега трябва да им за нещо. Не, бе. Трябва хубава метла. Нищо. Не са сега... Долу няма ли такава индустриална препоръкачка? Не видях. Аз си мислих, кой мога да взема, не се сетих някой да има цялата индустриална. Не знам къде е ключите, не знам. Къде? Ето така, аз съм ти сложила това. Да, може би, да е лошо и оттам да взема. Кажи още. Събирам. Знаеш какво? Да. Ще кача една кофа. Да. Това не е лошо. Колко моква? Трябва да съберем тези и да се пътят. Той ми е много пирон, няма. Пироните лесна работа, сещани. Внимателно дай. Ами, тук... Корнерчето е най-трудно въгъла. Там си най-свит трябва да си. Тук йогата помага. Йогата помага там, да. Тук някаква капина се помогна и е расла. И капините навсякъде. Това въпрос.
Имай тук отбед още. Четири по четири. Там трябва тя. На следващото. Ето краката. Ръцете, маникюра. Който оптимист да работи по чехли на строежа. По чехли. И не си взе други обувки. Христо хапва. А на мен, ето тук имаме варени яйчеца. Набрахме малко смокини. За съжаление повечето вътре. С мравки. С мравки и червейчета, ето тази, например. Ама пак ще успея аз нещо да хапна. Бон апетит, котче. Май ще отида повечето смокини отзад във двора за един вид компост, ама директно ще ги изсипам, защото вече са червясали и... Като не идваш на време да си ги береш. Да. Това ми попречи доста да похапна и да съм на ръба на хипогликемия. Лошото е, че няма туалетна тук. Да. Да, за съжаление няма да можем да ги ползваме много, дори за сладко. Вече много се развали собствена флора и фауна. И също искам да попитам хората, които имат опит с това нещо, дали е окей да съдим дръвчета в края на септември, началото на октомври, защото получаваме различни мнения. Някои хора казват, че е по-добре да ги съдим на пролет. Въпреки че аз съм чувала, че на есен и на пролет се съдят, защото сега живот и здраве, ако успеем да разорем двора и да махнем боклуците, следващия ни етап е да си направим, да засадим няколко дръвчета. И също така искаме да си изковем компости, да си носим нещата от вкъщи, също боклуците, такива органични, защото ние имаме страшно много органични отпадъци. И ако имате някакъв акъл, който да дадете относно засаждането на дръвчета, кога мислите, че е по-добре? Коментари да напишете. Да, може да напишете в коментарите. Наистина сме много, много благодарни, тъй като нямаме опит. И чуваме различни мнения, а мен ми е много мерак още сега да засадим. За компоста някакви идеи и за който сме сами да си направим, и за засаждане на дръвчетата, кога е най-добре, има ли значение какъв вид дръвчета, кога се засаждат. Много сме благодарни. Значи, не стига, че е грапаво, прашно, ами косата ми стана нищо, защото нали трябва да съм приведена, те гради са необработени и ми закачат косата и ми накъсах супер много косата. За педикюра и маникюра няма какво да говоря. Много е прашно, ние сме с маски и доста ми изправи, ето тук е комина, доста ми изправи гърба. Нещо много интересно, което Христо отбеляза. Ето това, тези гради са част от оригиналната постройка. Тук, всъщност, където свършват тези квадратните гради или правоъгълните, е било стряхата. И от другата страна, тези кръгли гради, всъщност това е достроявано. И според Христо, материалът е доста по-лош. Значи, къща е строена 44-та ли каза? Или 7-ма, доколкото знаем. И е била доста по-маничка. И тогава... Ето системата. Лука, стария лук. И сега засипахме цялото стълбище. Обаче напредваме. Но отново казвам колко ще е трудно ето там да направим, да изчистим. Тук просто, не знам, тук е някакси по-стабилно, има гради. Тук не знам, но имам чувство, че то между другото там е пропаднало. Това е най-новото, е най-калпаво. Реално е тук под мен е бил входа. Народната република не е имала явно до хубави материали. Да, наистина много по-добре е направена тази част на къщата. Ей, това тук е било входа. Ето до... Ето до тук. Да. И всъщност входа не е гледал към улицата. И ето тук е било така по-навътре. Реално входа е бил по средата на къщата. Съседната къща, която се разрушава в момента, разрушена е,
Не е разрушена, е разпадаща. Разпадаща се, не е разрушена, да. А тя си личи, тя е била същата като тази, както е била оригинално, но да, искам, наистина, ето това е тук гредите, ето тук как е. Съвсем различно, като качество направено. И тук, както казах, тук е най-компрометиран тавана и се разпада, даже има дупки на няколко места. Те, че наистина трябва да се внимава. И така, вече колко часа? Бая време. 4-5 часа. 4 часа, да. Да, оправяме. Кофти е, после вечер. Само на 2/3 от покрива. Да, те тук ще продължават да режат, тъй че няма да чистим. И също ще ни трябва и строителна прахосмокачка, защото иначе ето ги пирончетата. Вижте. След 5 часа и половина общо взето вече изглежда много по-добре. Повечето мръсоти и боклуци са изчистени. Тук остана в тази част, дето ще работят. Ето за сравнение как изглеждаше преди, как изглежда сега. Искам да ви кажа, че през повечето време трябваше да работим на 4 крака и тук в ниските части. И просто гърба и коленете и баджаците станаха лом. Аз лично мисля, че като се прибра вкъщи ще лежа през повечето време. Айде сега да изчистим всичко това, дето натрупахме долу от покрива. Наистина финални минути. Ето, тук извозихме цялата мръсотия. Ето, свалихме оттам. Това е на една купчина, като е багра да вдигне. Стана време да си ходим. Ето, почти залезе слънцето. Моята женичка вече няма силички. На днешния ден, ето както виждате, си тръгваме по тъмно. Много работа свършихме. То не беше нещо да се каже вау, нали? Обаче беше важно да се свърши. Тия всичките боклуци трябваше да се махнат отгоре. И отделно покрай тях махнахме стари кабели, сумати, стари тухли, стари пирони, зачукахме. Събрахме капачки. Събрахме, да, много капачки, пластмаси от майсторите, бутилки, работи. Ги събрахме разделно и ще ги хвърлим разделно, защото държим на това. Една малка част бих казвала, останаха още много. Останаха още много, които не можем. Но в крайна сметка резултатът е, че двамата сме смазани. Всичко кръс, гъс, мъс, всичко, което може да ме боли. Ръцете ме болят от клещите, дето стисках. Бицепси, крака, пръстци, всичко. Наистина, като работиш през повечето време на 4 крака или наведен, супер много почта. За съжаление, мазето, следващата работа е да почистим мазето и то също е много... То е по-ниско от един човешки бой и там трябва да сме наведени.
И въобще това е много кофти, ама сега поне като се приберем, децата са при баба им преди учебната Това година. видео се излъчва с любезното съдействие на баба, която гледа децата. Баба Люси гледа децата, иначе нямаше да може да сме тук цял ден. Няма как. И най-вероятно и утре ще дойдем, защото да не.